На сватбата, скъпи, като задумка тъпанът. Стига с този тъпана, къде беше? Отскочих следобед до Бургас. Нали си чел статията ми напред към традициите? Да, четох я. Вятър си чел. Първо статията се казваше напред към миналото. А знаеш ли защо напоследък се ровим в миналото? Защото нямаме религия. Ти за това ли не си отваряш очите? Стига ми, че те докосвам. И колкото повече вашата наука изяснява нещата, толкова повече хората ги тегли мистиката. И колкото повече доказваме, че след смъртта няма нищо, толкова по-настървени уж с чувство за хумор ходим по врачки и четем за прераждания. Аз отивам в морето. Отличавам ли те? Не, но денят е толкова хубав, че не ми се ще да го развалям с въпроси. И какви въпроси? И защото аз ти четох статията. И въпросът ти? Защо ми говориш тук едно? А там съм писала друго ли? Да. Значи наистина имало телепатия. Аз от снощи си задавам същия въпрос. А отговора знаеш ли? Не. И не искам да знам. Аз знам, че Земята се върти с 100 000 км в час около Слънцето и никой не може да ме накара да заменя тази цифра с друга. Може спокойно да напишеш 200 000 км и никой няма да ти каже нищо за това, защото няма абсолютно никакво значение. Как да няма? Истината? Какво значение има истината, че Земята се върти около Слънцето, а не обратно? Кого засяга това? Горкият Галилей. Виж сега, скъпи. Срещу това той се е борил срещу религията. А срещу кого се борите вие с вашите пулсари, галактики, мъглявини, когато никой не се бори с вас? И въобще, кому е нужна вашата астрономия, особено днес, когато на Земята? Я да продължавам. Не дей. Ако трябва да се изразя с вашата терминология, астрономията е религията на нашето време. Да пояснявам? Не. И въобще каква полза? Полза няма. Има надежда. Ето това чаках да чуя. Напротив, пълна безнадежност. Там горе няма никой. Ние сме едни нищожни мозъчета, които единствено разбират, че са единствени в това безкрайно глупаво пространство. Каква надежда вдъхва това? Аз бих забранила астрономията. Това е най-черногледата наука на света. Официално бягство от действителността. Ако продължаваш така, ще се отдаля. Но преди това изтичай и ми донеси един джин. Гледай, един господав казваше, че от луната Земята приличала на крехка чаша с вода. Надявам се, че не е само чаша с вода и внимавай да не я щупиш. Внимавам. А защо не дойдеш? Къде? В морето. Солената вода разяжда бръчките, моето момче. Аз трябва да смъкна поне 10 на годинки от кожата си. Глупости. Ти такава ми харескаш, като си. Ще ме обичаш ли дълго? Винаги. Лъжеш, но е приятно. Всички лъжат и на всички им е приятно. Ето е като небето, освобождава ела. Върви, моето момче, върви. Мъжът има нужда от илюзията, че е свободен. Бягай.
тукашна ли си? Моля? От тука ли си, питам? Ето тук няма. Тъй. О, то къде ли вече има? Ти да не си болна? Бурката. Лежи си. То по света само болести. Лежи си, ами. Да ми кажеш, барем, кого да питам? Какво да питаш? Сина си търся. Тук ли работи? Не работи той. Щял да се жени тук за някаквата Додо да видя. То вече кой ли да пита, ама. Ето тук много се женят. Тъй ли? Че как тъй? От няма ли какво да правят, женят се. Който се жени на шега, ще носи рога. Тая чувала ли си я? Не съм. Ох, слъна попари душата ми като научи. Ами толкова ли е страшно? Учен уж, ама вятър го е на сляпа кобила. Всяка може да го подлъжи. Учен ли? Учен, ти мен не ме гледай. 20 години все учи. И каква му е науката, дето я учи 20 години? Знам ли, ако питаш нашия поп, Харитон се казва. Шантав поп. Ти вика си кулуси еретичка, вещерица. Ама ние кай с твой син в една област работим. Небето изучаваме. Господа търси. Господа ли? Ти да не би да си учил ти долу? Как позна? Истина ти Варадин се казва, нали? Бре, жена, отвори си бъдем очите. Че защо да ги отварям? Аз и така си виждам. И аз. Какво е ти? С отворени очи виждам каквото всички виждам. Затворени ги, не ме питай. Много си бачката с работа аз на ревито. Каква работа? Ами като твоята ли? Като моята ли? Ами ние с тебе детвика попа май в една област. Такова. Работим де. Каква област бе, жена? Хубаво си тращи. Ама аз дето съкъл. Виждам, викам детето на Гюлемесови. Дето го погребаха миналата неделя. Живо се върти в ковчега. Тая луда, вика. Ама като разровиха гроба, то си изтръска пръста от душите и турти да си играе с децата. Пък ти бягат от него, бягат и викат: мъртвото! Те и до ден днешен да му викат: Енчо, мъртвото. Сериозно ли? Мани не е за разправяне. Абе, ти що не седнеш, а? Да седна. На той. На той пък, като си казала, на той пък. Че пак да седна. Айде да си седна, айде. Колегичка само. Чакай сега. Колега! То не било толкова сложно. Не. Като Габриолет. И кога ма караха в Бяла Слатина да ма съдят. Да те съдят ли? Не. Не мога да го гледам. Се мърда. Свят ми се завила. Кого? Морето ли? Се мърда пустото. Иначе е равно, не като нашите баи. Ма да беше една нива, че да му отпереш един блок кукуруз, ама не, пуста работа. Вярно ли, че било солено? Солено е. Ами, язък и за поливане не става. Гледай го сега. Мляцка. Излизало земята като каменна сол. Ще ни изедема? Чак пак толкова. Ами ако присне мъжено. Виж сега, има такива случаи. Цунами. Цуна ти какво? Така се казва. Бе, то отказване до правене два пръста. Бе, това е японска дума, бе, бабо. Баба и баба ти на тебе. Добре де, извинявай. Виж сега, така е казват японците. Цунами. Това е голяма вълна. Като се вдигне 50-100 метра, цели градове помита. Че нищо стоим насреща му. Що ли си? Спокойно, нашето море е кротко. Кротко казваш. Кротко е, да. Бе, то какъвто народа, тако с му и морето. Много вяра да нямаш. Защо? Сбъркан народ сме ли? Що пък сбъркан? Яви ми се мене през лятото на 39 година. В нощта срещу преображение Господне. Цар Борис I. Секуло вика: ставай да спасяваш България!
спасявам царучестите. Нали и сегашният цар Борис се казва. Ще избухне, вика се Куло, голяма война навръх 1 септември. Брех, викам, че то няма и месец, как да я спася? А цар Борис първи ми отговаря. Върни, вика се Куло, българите към старата им вяра, защото аз бърках на времето, като ги накарах да приемат християнството. И си отиде. Тичам аз на заранта да съобщата с работа на попа, пък той взима, че ма изгони от черта. И такви свети работи ма не дей да разправиш на никога. Няма. Ама ти защо се плашиш? Че ние нали вече се сменихме вярата, а? Тъй. Ама ние тъй. Защо? Тебе явяват ли си? Ма как да не ми се явяват? Там, виждаш ли, в ония ресторант, всяка вечер местинарки играят по живата жара, да? Пък там в ония хотел, дето свети, виждаш ли го? Там пък през вечер, през 2, кукери се появяват. Ето, нали то от старата вяра? Напред към традициите ми, да? Той, щом казваш. Той в село на сбора по Гиргьовден коледари пеят. Не е вяра той, а нагласена работа. Той християнството зато и си отива, защото поповите пеят, ама не вярват. Вземи го и нашия поп. Харитон се казва. Язък му за името. Какъв поп и той му? Христос на магари, пак той язди мотоциклет. Защо не? Прогресивно. Рогатия яха той. Да те питам аз, ти с какво дойде до тук? Аз ли? С влака с какво? С влака! Ти пак ведлата ли искаш да яха? Аз даже на самолет съм решила да закачам. Тогава, що се сърдиш на попа? Значи той на рогатия, пак ти на опашатия, а? Защото е поп. Добре де, значи за тебе може, пък за попа не може, така ли? Не може! Добре, ама защо? Защото е поп за това. Добре де, ма какво като е поп? Кой за каквото пи, така да живей. И на кой ще ти вярва? Няма да ти вярват хората ми. Как ще ти вярват? Да не са гладави да вярват. Ще си вървя, аз съм и кого да питам. Мене питай. Тебе ли? Чиналта пита. Ти като познаваш такива страшни работи, що го не познаеш аз коя съм? Защото те гледам. И? Страх ме да си затворя очите. Той на лицето ти какво е? Кисело мляко. Елена. На бродница приличаш? Баш бродница. Сигурно не си чувала бродници, мамници. Чувала съм да ти кажа, пък съм и чела. Тъй. Бошки, днеска е Еньов ден. Еньов ден? 24 юни. Да, 24 юни. Добър вечер, дядо Еньо. Що не ме питаш, що съм дошла? Ясно е, че защо си дошла, Бродници, мамници в потайната обезпроти Еньов ден. Разголят се дюз голи. Намацат лице с мръсоти. Берат омана, вратига и дюдюлянка. Яхнат крусно и викат: добър вечер, дядо Еньо. Що не ме питаш, що съм дошла? С омана ли бе да си омая? С вратига да го завъртя, с дюдюлянка от път да го напия. Бошки, дано нощеска някоя не е нарекла Варадина. Спокойно де, тая песен я цитирам в статията си. Ти къде си била нощеска, а? Както знай де. Затвори си очите, хайде. Страх ме е булка, инак всичко мога да ти позная аз. Ти вече позна. Какво познах? Страх ме е булка. Има си аз. Да не би? Че не си ли малко стара за булка? Стига де. То днеска така е модерно. Какво е? Съвременно е. Така, кой е луд днеска да се жени млад? Да бях умряла вчера, това не щях да го чуя. Че аз тъй като гледам стои на лицето, аз от бродниците лъса ми се не плаша, ама от тебе ще се оплаша, пък мъжите къде са по-плашливи. Намират се юнаци, намират се. Не думай, ти да не си балявница. Стига де. Мома си значи. Че то азла и на село булките взеха да раждат на 3-тия месец.
Викат ма сред нощ, понеже бъдувам. И все пак сред нощ ма викат. Стана ма викам, че то няма 3 месеца от сватбата. Как те ще ражда снахът ти, а? Не знам, кай си кула, не знам. Види са природата се измерна от тези пътници и сега бързо не бъдват булките. Викат и такъв бърз. Тъй, бърз се викат. Знаеш ли с каква скорост се въртим около Слънцето? Кой се върти? Земята се върти. Главата ти се върти на тебе от Слънцето. Въртим с 100 000 километра. Синът ти не ти ли е казвал? Какво да ми каже? Че се върти? Знам ли го спи се върти? Доде си на село 3 дена, ако стои, 3 дена мълчи. 20 години се учи. Ох, на какво се изучи? Аз добър ден и довиждане и без да съм учила ги знам. Барем доктор да беше станал. Ама не щя. Кръв да гледа го била страх. Па да ходи нощта по покрива не го изстрах. По покрива ли? От малък още. И сега доди си на село, ляга си уж, чакама да заспе и тръгва. По двора, по сурдинка, тихо върви, сякаш по земята не стъпва. И кучетата не го усеща. Децата му, храните му деца върви и огледаха. Той се глед, ходи и мълчи. Голямо учене си на ти, не знаеш ли? Тъй чувам, приказват и хората и по радио дочката съобщили, ама не му знам аз каква му е науката. Нали, попа, нали, той ти викам. Небето изучавал, Господа търсил. Аз по този Господ на времето си изпатих да ма пита, ама не ма пита. Ами ти не го ли питаш? Как да го питам? Питала съм го. Смей са. Попа, кай, мамо, че се подиграва, ама какъв Господ? Ето аз заради този Господ на времето не си признах. Ами, а сега той ли ти писа? Той да ми пише. Божке. Ами, откъде знаеш тогава, че ще се жени? Ти защо питаш? Ами, питам. Ти в очите на чуш мъж не заничай. Греха си ще видиш оттам да иде. Свиден ми той на мене. Свиден ми, нали ми най-малък. Ей, батювците му всеки ден са край мене, пред очите ми. Ама затворили се очите, все не го виждам. В Русия ходи да учи ли, що ли, аз се подирам. Знам я тъс Русия, като че ли съм била. И по други земи ходи, и там съм била. Какво знаеш ти? Да, разбирам. И аз съм била по много земи. Може и да си била, ама аз друго яче съм била. То не е същото. Разбирам. Ама ти пак не ми каза сега, той ли ти писа да дойдеш? Да ми е писал? Да, той. Той да ми пише? Ами той да Божке! Ами откъде знаеш тогава, че ще се жени? Гледай я сега, аз какво приказвам, тя какво ма пита. Добре, нали каза, че ще да се жени, откъде знаеш? Че какво като съм ти казала? Питам. Че питай, колкото си щеш. Добре, няма да питам. Аз и така, само колкото да върви приказката. Тя приказката си върви и без той. Ами да видим ние какво ще правим с прасето. Аз съм купила прасе за сватбата. То стана едно прасе. Ние прасе и цял мотоциклет. Японски ли? Откъде знаеш? Била съм. Жълти дол. Не, в Япония. Рекох, че в жълти дол. Щото попа, неверника му неверен язди на японски мотоцикл. Защо му викам бе вещерец, не идем на японски? Български няма ли? Японците кай са жълти, като баирите на жълти дол. Те с кай мотоциклети вървят само по жълти пътища. Шамката в поп. Ами, вярно ли? Кое? Че японките имали по много мъже, като турците, само че на облаки по 5-6 мъжа. По 5-6 мъже наведнъж? Наведнъж е цял харем, само че от японци. Ами виж сега, не знам такова нещо да ти кажа. Дали уж си била? Била съм. Виж сега, мотоциклети имат и то много. Мани ги ти мотоциклетите. Той нашия народ той вика, ей, блазей, че видела два свята. За жена водила двама мъже. Ами, далече ли? Кое? Япония. Много е далече. То де идеш да се върнеш, годинки ти връкнали. Ами друга те ходила ли си? Ходила съм, да. Далече ли? Много далече. Бурката. И аз сега да те видя. Я? Тъй поне мязаш на че. Благодаря ти. Аз пък съм пътувала 3 пъти. Първия път, кога ме караха в бяла сладжина да ме съдят. Господ да ги уби дано. Сега ми и 3-тия път. Бог да ме уби, ако съм се подлъгала. Че ще се жени, той ще се жени. От мен да го знаш. Друго сън не ми дава мене. За каква ще се жени?
Ти откъде знаеш? Ами знам. По-добре от теб знам за каква. За каква? Ти що питаш? Питам. Питай. Че какво да те питам? Ти да знаеш отдавна да си ми казала без да те питам. То жена не казва само което не знае, а от което знае годинките си. 40. Какво? Са ми годинките. О, халал да са ти. И на сина ти. Той сина ми Галева е по-малечък от тебе, а? Е по-малечък е. На 35. Ти откъде знаеш? Знам аз. По-добре от теб знам. Добре, жена, ще излезе ли с тебе? Ами не днес като така е модерно. Какво е? Съвременно е. Така жените да са по-големки от мъжете с 10 годинки. В Япония ли? В Япония не знам да ти кажа, но тук в България е така. Има си хаси моя учения да си намерил таква звук. Позна. Какво позна? Хайде, затвори си очите. Ела, море, погълни ме, измий от очите ми той страшното, дето го виждам. Господи Боже, Света Богородичке, свети Владине, дето ти окипазих името, като ти нарекох и старсака си. Язък за прасето, корбан на кучетата ще го сторя. Само и само да не видят очите ми тая сватба. Ти ли си тая? Не го преживявайте толкова. Хайде, хванете си синчето под ръчичка и да го няма. Ти ли ще ми кажеш какво да правя? Направила си ти какво си направила? Нищо не съм му направила. Ето го. Там в морето е. Не го ли виждате? Не го ли познахте? Познавам го аз. Ти ли ще го познаваш по-добре от мене? Че каква си му ти да го познаваш, а? Какво му познаваш, бе? Какво му познаваш? За 20 години аз си го видяла 2-3 пъти, я не познавала го била. Кръв е това! Кръв. Парче месо е от мене той. Ама усетих аз. Нечиста си лешата лавошкеска спроти ейков ден. Усещам аз. Излела е змия от еворово коряне. От скеловито камане. С едно око вогяно, с друго око огняно. Пукна се около вогяно, угаси око огняно. Както са пръска той око. Тъй да са пръска и той око ден е момчето обая. Де му глава завъртя да са забрави долни майка. Що не цръкнеш да викал масло логина? Може да не продължаваш, че и аз ги знам. Знаеш ги ти, знам, че ги знаеш. Люта змия да таков не потисика дано. Да се засмеш в петите на попа да даде го. Да ти изпукнат зъбите на зелена трева. Стига мане не кълни, мене ме хейте не хващат. Когите пак прави збере. И ти дом да збереш. И то ги смаля да ми речеш. Ще избера. Стига да поискам, ще избера. И ти ще ми водиш хорото. Ей, така хена ще подскачаш. Прескочека ми да скокнеш да нота да вампирясам. Да стана от гроба и нощка на гости да ти дам. Заповядай! Черпетел, шип да ти забия корема. Очите ти на игло да отдела. Те с очите, ако ми устрелиха момчето. Кой ги погледне, по бяло платно да легне. Най-милото си като целунеш, в гроба да го катурнеш. Майчина клетва и Бога стига. Стига! Погребала съм си. Вече аз най-милото. Къста са ти клетвите. Хайде! Какво си погребала? Погребала съм аз, каквото съм погребала. Хайде! Кълни де! Чакай, жена, аз... Какво става тук, бе? Ех, сине. Как дойде? Кога? Кой ти каза? Ще си ида, сине, ще си ида, тръгвам се аз. Как така се тръгваш? Точно на време си дошла. Впрочем, запознайте се, това е Светла. Запознахме се ни. Пък аз не те познах. Гледам те в гръб. Какво кълнеше? Какво викахте? Материал за нова статия. Хората, атомни централи, летят в космоса, вие клетви. Толкова можеше с клетви. Празни думи. Тъй то да носа празни. Клипи са. Кой? Аз? Ти лут ли си? Ама на времето имаше един даскал, клетви за книга събирал. Две бабички му го идисали на акъла, седнали на припев, взели да се кълнат на ушки.
Клели, що клели, и двете на място умрели. Сега. То, дето излизат думите, синко, оттам и душата излиза. Де да можех да се върна аз думите обратно, ама душа обратно не влиза. Абе, той попа ми разправя някои работи за тебе, ама... Кой е Харитон ли? Харитон, страшен поп, сектарийското въстание участва. И го направиха владика за тая работа. Владика ли кога? Тогас покая са неверника. А що го развладичиха после, знаеш ли? Защо? Той за тебе ме разправяше някои работи. Голямо, че не си бил останал, синко, пък си мълчиш. Вестниците, значи са писали, че съм тук. Да, интервюто онзи ден. Вестници аз не чета. Тъй ми рече жената. Голямо, че не вика сина ти, не знаеш ли? Види се преди мен го е научила, понеже пота познава, оценила го. Какво искате да кажете? Нищо, Snago, нищо. Пък аз тък му се чудя как да ти кажа. Ще ми кажеш, как няма да ми кажеш? Ти нали всичко ми казваш? Я иди се облачи, че си мокър, че настинеш, хайде. На той слънце. И я иди преди това и ме донеси един джин, ако обичаш. Ти искаш ли нещо, мамо? Неща, сита съм. Нещо да пиеш, ще каза, добре дошла. Не пия. И без това отивам. Ами, като и тъй пък да не се връщаш с празни ръце. Донес ми една ракийца. Гроздова, ама припечена. И студена, ама не много. Толкова, колкото да се изпоти чашката отвън, без да потекат капки, а пък чашката да се остане мътна, като на 20-дневно дете окото. Охо! Той море, като го гледам, трябва да има 20 метра да е дълбоко. Повече. Повече ли? Язък. Аз като пътувах насам с влака, то сухо и ни реки като реки ли са? Вари, едно море да имаме и то солено. Те всички морета са солени. От това ще е, дето на времето гонихме богомилите. Богомилите ли? Свети хора бяха те, от сълзите им е солени. То само моите сълзи му стигат. Грешни са моите сълзи. Хайде, не го преживявайте толкова. Синът ви не е мома. Поживяхме месец-два. Ще си отида и толкова. Какъв е проблема? Ти не мълчи сега кой да си иде и кой да остане. Аз съм чуждата тук. А пък клетвите са празна работа, нали чук? Чук. Бабишки ми отиде. Да. Ами да видим ние какво ще правим с благата ракия. Каква ракия? Благата. Деца пи на заранта след сватбата, като развеи младоженеца кървавия чаршаф. Абе, това защо за дивотии са? Никаква сватба няма да има. Че дивотия, ама не ще га и даря да ми засвири на покрива. Къде? На покрива. На покрива? Ага. Качва са там, ако булката... Ти, Галиба, си са имала с друг мъжа? Ами имала съм се. Нашия знай. Не ме е питал. И да те пита няма да казваш. Че защо не? На тебе как казвам? На мене може ние сме жени, мъжът ти от друга партия. Ами нали ти е син? Син, това е. И ти учи. А за благата ракия, преженявай, ще са коля пилет под кревата. Добре. Той море, като го гледам, трябва да има 30 метра да е дълбоко. Повече, мамо, много повече. Морето е като небето. Заповядай. Не знам дали е както я искаше. Тук не е като на село. Мани го ти селото, мани го, булката си гледай. Абе, булката си я булка, ама майката преди всичко. Кой те научи да лъжеш, бе? Да лъжа ли? Не я гледай, не я. Всичко право говори. Ей, такива с хора признавам аз, пък каквито и да са. Как каквито и да са? Тъй си казва, синко, животът, това са две жени. Майката и любовта. Без майка живот няма. Без любов не е живот. От мен да го знаш. Я, чули какво казва мама? Живота... Чух. Я. Аз викам, да я вземем да живее при нас, а? При нас? Да, ще бъде весело. Нали, Маре? Кое? Не чувам аз. Не знам дали ще иска тя. Ще иска. Ма как няма да иска? На всичко е готова тя само и само да ме натири. Да те... Да. Чуваш ли се? Чувам се. Много добре се чувам и ти го чуем. С тая баба няма да я мерим. Още утре си вдигам партикещи, тъй да го знаеш. Хубава е рекицата. Блага, а на здраве. На здраве,
Аз имам малко работа. Вечер понякога. Че вали сега е работата тогава, сме си губи с нас времето. Чакай, не съм те видял още. Какво ще ме гледаш? Видяваме се ми, видяли са. Иди, ние има тук да оговаряме някои работи, върви. Какви работи? Какво става тук? Какво си говорите? Тайна? Знаете ли каква мисъл ме дойде, като бях в морето? Нали, когато са в положение на гравитационна корелация, телата се привличат право пропорционално на тяхната маса. На тяхната ми. Тези дет ги привличат чуждата маса, ти от такви скоро да бягаш. Това не са хора, мамо. Не са я, нали той ти казва? Това са хипотези. Какви са? Кои? Тези. Хипо. Тези, как им речи? Предположение. Стигнем до едно предположение, мамо. До какво положение си стигнал, Пресинко? Предположение. Не е предположение тя, ами направо си в положение. Зато и значи бързате ви. Зато и ми ги бръквищи тези. Тези за месеца. Колко бързо са бил въртял. Привличали са били телата, не знам си какво положение. Ам че той на село същото положение. Не мина 2-3 месеца от сватбата и Секула, влезли в положението. Уж спътниците им били виновни. Не спътниците, а безпътниците. Дето не си извръщат лицето, като си знаят положението, ами право в очите да гледат. За какво говориш? Не разбирам. Какво ще разбираш? То при той положение на мъжа ангела молитва. Каква молитва? Какъв ангел? Да не съм поп. Той на попа, на Харитон молит на бъдещия жезъл, понеже му слаб ангела, пък после моите ангели искаше да изкара. Щото додил ная неговата да вляза в положението, ама аз пък не влязох. Вещерица си вика ти Секуло, манастиршата заключа, на столбшата кача. Качи ма викам бе, аз може и да съм вещерица, ама за едната правда и на куц крак на столба ще стърча. Ами ти викам бе, зато или не си изуваш бутушите и в ултара, да не видят хората, че нямаш крака на човек, ако пита. Човек, ако пита. Пита той много човекът, но небето не отговаря на всичките ни въпроси, какво да се прави. Ами да проси. Кой? Как кой? Човекът ли? Какъв човек е? Попа. Той на небето ще проси. Какъв бог? Какъв? Никакъв. Какъв? Тогава за какво говорим? Как за какво? Ти не са чуваш какво приказваш? Да, за какво говорим? Сили, къде си? Как къде съм? Тук съм къде съм. Нямаше да преди. И как? Влязох преди малко. Аз с кого си приказвам? Как с кого? С нея. Как с нея? Тя жената си мълчеше. И как мълчеше? Карахте се нещо. Кога? Ами сега като влязох. И за какво си говориш? За прасето. За какво прасе? Ам че тъй ти за небето, ни за прасето. Ми дето майка ти го обоява за сватбата. За коя сватба? За вашата зарубя. Да? А за нашата ли? А какво ще го правим това прасе? Ще го заколим. Ще го заколим? Как ще го заколим? Ами ей, кръц! Сватба съм решила да ти дам аз. Къде? Как къде? Ами на село? Нали това си говорихме сутринта? Да направим сватбата на село, като ще е сватба да е с тъпан, с гайдари, какво това? Цяло начало ще позове аз. Син женя, нека цялото околие да чуй. Цялата околия да чуй. Ти си много ли? Че как ти сериозно? Ти май сватбата за шега имаш, а? Който се жени на шега, тая знаеш ли я? По-добре хищ да ли я знаеш? Мари, как се смяла тъй от 39-та година, кога гелемезовото дете скочи от гроба? Ситата си, че ма гледа. Тичам, аз се затварям в горната соба и смях. Ама сама, сега барем не съм сама. Какво дете? Какъв гроб? Прави се, че вярваш. Прави се, че всичко вярваш. Само тъй можем да разтурим магията. Каква магия? Ти луда ли си? Не съм луда аз. И като си изтръска пръста от душите и търти да си играе с децата, пък ти бягат от него, бягат, викат: мъртвото, мъртвото. Не повярвах, че е мъртво. 2 нощи го чаках да се събуди. Кой да се събуди? Прави се, че вярваш. Вие двете не сте добре. След това аз се качвам горе. На покрива ли? На какъв покрив? Моя все такви си ги приказва. И още по. Ей, слушам го, кърмила съм го. Откъде му ида тесна главата? Няма да я отнеми.
Виж, баща му беше по-учен. Завърши второ отделение. Бог да го прости. Ти баща, майка имаш ли? Имам. Какви хора са? Скучни хора. Интелигентни. Неотдавна ли са поминаха? Живи са. Ето, защото скучни са мъртвите. Да са живи, че да са видим. Кажи нещо, дето само аз приказвам той театър. То народа като вземе думата. Какъв народ съм аз? Вещерица, нали видя? Бях аз народ. Ама Кешки да ни беше заявявал оня с цилиндъра. Кой цилиндъра? С оранжев цилиндър на главата. От порта на порта хлопаше. Евангелия продаваше. С черен кръст на корицата. Ти разбираш ли? На кого? На моя, на сина ми. Не всякога да ти кажа. Когато бяхме в Мадрид, Къде? в Испания, имаше конгрес на астролог. На тия, където изучават небето. И Варадин и той? И той. Бяхме ме изпратили от редакцията да записвам какво говорят. Да пишеш? Ти да не си писател? Чак пък писателка не. Ама да ти кажа сега, става той значи и започва да говори. Аз обаче нищо не разбирам. Как не разбираш? Те, нали писателите всичко разбират? Ти нали си му майка? Разбираш ли го? Каквото трябва разбирам аз. Какво ще му разбереш, бе, жена? Те говорят за неща, които нормалният мозък не побира. Отивам след това при него и му казвам, така и така, професоре, може ли да ми обясните, защото аз нищо не разбрах? Той, да, веднага ли? Така започна всичко И? Бобо ти обяснил мискинина му с мискинин. На други обяснява ли? Не знам да ти кажа. Сигурно. На мъж вяра да нямаш. Като не с цилиндъра. Кешки да не бяхме отваряла портата, като похлопа, имала глава да пати. Злото довожда изведнъж. Не изведнъж. Гледам го млад, известен. Тъй. Не му е до мене, пък и аз съм малко по... Сколко там? Ама от дума на дума пътувахме насам с влака заедно. Открихте каза, като звезда. Звезда. Да, те нали звезди откриват? Светла звезда. Харесват те и толкова. Той да й харесал, значи. Той. Това е хубаво, защото жена мъж като хареса, не свършва с добро. Не ми беше до него, ама. Дано е тъй, защото е года мъжа ми. Хубав мъж беше. Напето се обличаше, гордо стъпваше, харесвах го и той ме харесваше. Дей сега такви с мъже. Герге! Ама жена мяра има ли? Чака и викам си да купя с едно Евангелие, че по-да му се харесам. Нали е мъж грамотен и жена му да бъде уж грамотна, да си четем вечер Божиите думи. Дай викам на оня с цилиндъра едно Евангелие. За какво ли го купих то Евангелие? Тъй не можах да го прочита, понеже не мога да чета. Взе го то Евангелие и целунах черния кръст на корицата. Тогава той се наведе и ми прошушна. Внимавай, викам, защото след 3 дена от тук ще мине Господ. Господи? Ма как така Господ? И ти повярва ли му? Да не съм луда. И аз се пръждосвай от тука, викам на ума си, че да не видиш дървения Господа. Ама не ще ли? След 3 дена дойде. Кой дойде? Един никакъв старец. Мръсен. Дрипав. С бяла брада. От порта на порта хлопаше. И все го бъдих. Похлопа и на нашата порта. Аз не отворих, понеже го чаках за портата. Какво искаш от това? Старица ми рече. Нахрани ме, облечи ме и ме измий. Нахрани ме, облечи ме и ме измий. Взех аз легена, измих му краката, дадох му празъчните дрехи на мъжа ми, нахраних го, че и сагите му напълних и го изпратих. А той на портата се извърна и ми рече: раздавай всичко си, куло. Раздавай всичко си, куло. Раздавай. Странно. Варадин нищо не ми е разказвал. Какво ще ти каже Варадин? Нищо не може да ти каже. Аз тогава още не бях го раждала. И ти послуша ли го стареца? Не щях да го слушам аз. Пък и какво да раздавам. Стрън да влачиш, няма какво да закачиш.
Ама един глас отвътре ми вика: раздавай се, куло. И аз раздавах. Не щеше ли мина като циганите. Риските на децата им дадох. Дойде си мъжа ми, не мъби. Сбра куршините и търчиха да гонят стареца. То циганите може ги хвана. Ами поне празничните дрехи от стареца да си върне. Все постъпките в пепелта. Все постъпките в пепелта. Взеха и кучетата душа. Стъпките свършваха на края на селото. До един стълб. Забит насред пътя. Кучетата взеха да дращат и да вият нагоре към небето, на където сочеше острия му връх. Тогава той се обади оттам. Кой? Стареца, дето уж бил Господ. И ми рече: Гюлемесовото дете е живо. Не вярваш? Не ти вярвам, честно. То не е за вярване. Седя си както сега с тебе си седя. Обади се, аз му отвърна, той пак. Приказвам си с някого, както сега с тебе си приказвам. Аз и сега мога. Какво можеш? Да вляза във връзка. С кого? Искаш ли? Може да го попиташ нещо. Какво да го попитам? Каквото ти е тъмно на душата. Добре ли? Хайде да видим. Господи! Боже! Хал, бъди си, Господ ли си, дявол ли си? Не ще. Чакай. По-ясно приказвай, че не те чувам. Какво? Какво казваш? Та жена казва: не вярва, не й приказвай. Ма защо да не й приказвам? Вярва тя, ама иска да й си покажеш, че да повярва. Какво викаш? Аз вика, няма да й си покажа. Нека тя първо от тебе се покаже. Ама тя, жената, ми се й показала. Ея! По-ясно ти не те чувам. Какво? Виждаше, вика, отвън. Нека отвътре да ти се покаже. За онова вика да ти каже. За студенчето, дето го уби. Не е вярно! И за другия вика. Кой другия? Кой другия? Кой другия, пита жената. Прекъсна. Не ще да приказва с тебе. Лъжеш. Ама голям дявол се да ти кажа. Нещам с някого нещо, пък ти май, И тъс добра. Те се закълна. Хайде де. Ама не са кълна, защото който лъжи, той се кълне. Отдеша знам аз. Да не би пък да ме излъгал. Има ли таква срамота? Да речем, че има. Видя ли? Оде мога да знам аз. Не съм убивала никого. Кога беше това? Кой? Дето не си. Преди 17 години. Не съм те знаела тогава, не съм те чувала. Да не би пък него да съм знаела. Откъде ще го знаеш? Той беше от другия край на Родопите. Откъде? От Родопите. Идвали са ми оттам. И как му викаха? Сергей. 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 Той име не съм го чувала, Бога ми. А ти ли го намери, понеже много пътуваш? Не. Учихме тук заедно в университета. Детска история. Както са окуми, няма да е много детска. Тя тури го пепел. Да, пепел. Много пепел. Странно. Спомням си края с всички подробности. А как започна всичко? Не помня. Човек само лошото помни. Да. Имахме си и дата. 16 ноември. Ето, и не я помня. А какво стана на този 16 ноември? Гледай. Колкото по-искаш да се спомниш, толкова повече. Гледай. Колкото по-стискаш. Нищо. Помня само, че стояхме долу на тротуара под дърветата и говорихме. А за какво говорихме? Не помня. И така всяка вечер, докато майка ми на ме извикваше през прозореца, аз изтичвах нагоре по стъпалата. Лягах си уж. Но знаех, че той чака там, долу. Тогава на конец му пусках бележчица, на която пишеше едно и също.
Той на конеца ми връзваше друга бележка, на която пишеше същото. Аз пак му пусках бележка, на която пишеше пак същото. И така не знам до кога продължаваше. Бях си напълнила славностите с бележки и те шумоляха. Шумоляха в подохото ми. Сякаш той ми шепнеше. Какво ти шепнеше? Че ме обича. Все това ли? Все това. Ние само поведнъж сме си го казвали. Веднъж на един мъж. Тъй знам от майка си. Тя от своята майка. Понякога ти се иска на устата ти, но не. Срамота било. Само в песните може. Милки хора. Ние и децата си целуниш го на сън да не усети. Аз тогава си мислех, че няма да мога не въобще. Ден не бих могла да живея без тях. Без него. Но оказва се, човек без всичко може. Що можах? Ето ме. Живее. А той какво, помина ли си? Не. Майка ми не можеше да го понася. И тъс добра, че ти майка си ли ще слушаш? Нали все за добро го правите вие, майките? Дете, нали ти за това дойде тук, да спасяваш сина си? Чакай сега, той е друго. И кое му е точно другото, че не разбирам? Науката му изавеяла главата на него. Небето може да знае, ама хората не знае. Всяка може да му завърти главата. Така казваше и майка ми. Ма нали каза го, виждам аз това хитроселенче. Затова ти му дай той главата с тия приказки, защото нали оглежда апартамента. Хайде, нека да напък и ние да сме се обичали. Ама пак чак такива глупости не сме си говорили. Остави го вика за месец и ще видиш какво ще стане. За месец? За един месец. За един месец. И ми доведе тук на морето. Тук? Не точно тук. Малко по-на север беше. От тогава там не съм стъпвала. Появиха се веселите компании. Отначало не ходих, ама после какво да правя? Млада бях тогава. Излиза. Веселихме се, танцувахме. Какво му трябва на едно 18 годишно момиче? Връщаме се майка ми още от вратата. Ма защо се прибирате толкова рано да кара? Какъв кара? Едно чехче такова. Светло. С сини очи. Гледаме така в лицето и все това повтаряше. Ти моя сказка, ти моя сказка. Неговата приказка съм била. А майка ми и неговите родители все заедно. Заедно обядвахме, заедно вечеряхме. Поканиха ни на гости и в Прага. Това къде е? Далече ли? Не много далече да ти кажа. Един ден и една нощ с влак. И вечерта преди да замина... Ти замина ли? Не, виж, аз нищо не бях решила. Даже не бях и помислила. Не, всъщност помислила бях. Но някак се тайно, дори от себе си, гонех тези мисли, като лоша не съм. Дали да убиеш или не, що още по-страшно. Но вечерта преди да замина, на другия ден, отидох при него, на тавана. Какъв таван? Един таван беше на една стаечка. Кой чехчето? Не, Сергей. Да гледа така уж на света, от високо. А то, какъв свят? Легнеш по гръб, ето така, виж. Ето така. И гледаш небе. Колкото една тетрадка. Една звезда имаше там тогава. Съблякох се и легнах. Ела, му казах. И му се отдадох. Той питаше защо. Нали бяхме решили, когато се оженим, защо? Целувах го. Целувах го, за да не пита. Целувах го така, както не бях го целувала никога до тогава. Погледнах. Звездата в прозорчето я нямаше. Какви глупости си спомня човек? Станах. Не му дадох да ме изпраща. Какво ти е светло, попита той. Не, нищо ме няма, му казах. Утре ще те чакам на нашето място, нали? Да, разбира се. И тръгнах сама в тъмното. Искаше ми се да умра. Исках да се самоубия, защото вече знаех какво ще направя. Без да го мисля, го знаех. И тогава качих се до 5-ти етаж, отворих прозореца, качих се на периодо и реших да... Чакай, жена. Как те ще скочиш?
Защо беше дошла? Всичко щеше да свърши изведнъж. И чисто защо? Кажи защо? Грях ти на душата, жено. По-голям грях от самоубийството няма. Що го мразя Соня? За Гюлемезовото дете, дето ми рече хубаво. Ама не мъкна. Пак ме вика отвътре. Раздавай си коло. И аз раздавах. Цялата покъшня раздадох. Менците и кобилцата дадох. Мъжа ми ма би 2 пъти. Няма, викам повече, няма. А он отвътре вика, раздавай, раздавай. И аз раздавах. Накрая мъжа ми не издържа. Плю ми в краката и се запиля на някъде. А пред къщата ми взе да се трупа кьораво и сакато да им гадая да ги лекувам. Ма ти да лекуваш можеш, така ли? Мога. Тебе глава боли ли та често? Ме боли ме да ти кажа. Видях аз от уроки. Седни. Виж какво ще ти кажа. Сега сутрин, като станеш, изпиваш 3 глътки студена вода. И си измиваш лицето със студена вода. Ама не я пускаш в мивката, а я избираш в легент. И я присваш в ръжонки цвети. До 3 дена ще ти мини. Ти откъде ги знаеш тия работи? Нищо не знам аз. Он отвътре ми вика, за тая болка, оная билка. Аз не ще да го слушам. Му кажа нещо, все вярно излиза. Един път свърках. Човек отрових. Всичко е лъжа. Всичко се купува. Животни се купува. Подбраха на стражарите и бяла слатина да ме съдят. Ама не ме съдиха, защото он отровен е оставил писмо преди да тръгне към мене. В писмото пишел да не ме закачат, че сам искал да се отрови. Писал той, писал. Умрелия си умрял, а мене питаш ли ма? То с отровение легна върху душата ми, като връбче затисна. Хубаво, че не си скочила, че толкова кото какво щеш да прави. Направи го той. След 10 години същото направи. Какво направи? Скочи. Падна от Билбуш. Божичко, излезе истина. Заради тебе ли? Аз го започнах. Друга го довърши. Не беше той от този свят. От друг свят идваше. Всяка тайна казваше нещо мръсно. Иначе защо ще е тайна? И най-тъжната истина е по-чиста от най-красивата лъжа. И онази нощ, когато го излъгах да ме чака, там, по дърветата, а той е чакал. Дълго е чакал, защото не е повярвал, че мога да го излъжа. Дълго е чакал. Ти какво? За мене? На другия ден, рано сутринта. И мъжа ми тъй замина рано една зара. За къде замина? Аз ли? Мъжа се поменувам всеки с болката си. Ти за оня град ли замина? Прага. Голям град ли? Голям град. И Бяла Слатина е голям. Красив град. Като в приказките. Стръмни каменни улички. Къщи от преди 7 века. Църквите с високи, остри ковете, забити като игли в небето, блестят, защото са от злато. Тогава още не знаех езика им и не разбирах какво не говори свещеникът, докато ни разменяше пръстените и короните. Ще излезе, че ти си се венчала? Осъзнах се чак в ресторанта, когато Карел се наведе да ме целуне. Затворих очи и видях Сергей. Страшно го видях. Гледа ме и ме пита защо. Нали за цял живот, защо? Отблъзнах Карел. Хукнах надолу по стъпалата. Ще се върна, му казах. И така, както бях с бялата си рокля, тръгнах към гарата като луда. Качих се на влака. Когато пристигнах в София, беше тъмно. Беше нощ. Валеше дъжд. 21 ноември. Вървях по улиците бавно. Не бързах. Нямаше за къде. Минах покрай нас. Прозорците бяха тъмни. И тогава се качих при него. На тавана. Цяла нощ плакахме и се обичахме. Пак онези думи поникнаха в душите ни. Но устните ни ги изричаха като мъртви, като чужди.
сутринта стана страшното. Ставай, ми каза той и ме изрита от кревата. Нямам пари да ти платя, но ти сигурно даваш и на вересия. Отвори вратата и ме изрита навън. Хората отваряха вратите и гледаха, той продължаваше да крещи най-мръсни думи. Хвърли отгоре мократа ми рокля и обувките. Исках да умра от срам. Затворих се в едно мазе. Цял ден плаках, защото не смеех да изляза. Но този път един хладен глас в мене казваше, че няма да го направя. Нещо в душата ми се поравя. Отчаянието ми плачеше за нас. На кого ще мастиш ти, горката? Отмастила си ти. Беше ми все едно. Същата вечер видях един мой познат мексиканец. Пихме кафе и след 2 месеца заминах с него. Къде замина? За Мексико. За Мексико? За Мексико. Това далече ли? Много далече. През океана. Ако можех и по-далече, щях да избягам. Ама и за него ли се венча? А, не. Майка ми беше уредила всичко. Уж да уча там. Ако можех да избягам, щях да избягам чак на другия край на света. Ех, момиче, душата да избяга от тебе може. Ти от душата не можеш. Може. Избягах. Все едно, че се бях отила там. Много векове назад. Древната страна на ацтеките. Кои? Ацтеките. Не съм чувала такъв народ. Изчезнал народ. По цели дни скитах из разрушените храмове. Гледах страшните богове и се разхождах и... Аз най-страшното, което видях, беше Черепишкия манастир, дето ме обратиха на покаяние. 40 дена на вода ме държах. С камшик ме караха да се бия, да напрогоня оня отвътре, дето ми вика. Удрях се, на тояга станах. Чуваш ли го, оне нечестивия, а? Чуваш ли го? Питай го менката. Голяма жена. Страшна жена. Мамо, искам да те попитам, ще преспиш ли тук или... Тръгвам си, не се тревожи. Аз не се тревожа, но ако оставаш, трябва да ти резервирам... Какво да ме... Нищо не трябва. Ще остане да спи при мен. При тебе? Ами да. Аз ще спя на канапето. Къде ще бързаш по нощите? Ще преспиме и утре тръгваме. Къде ще тръгвате? Тръгваме. Къде? Събираме си партикешите и заминаваме. На село ми, Варадине, на село. На село? Да, Да, за сватбата. Не, въобще. Въобще? Да, заминаваме на село въобще. И какво ще правим? Какво ще правим там? Колегата ти кола, седни. Избяга на остров Целон. На тебе какво ще ти е на 100 км от София? Нали звездите там са по-близко? Нали така си ми казвам? Близко са. Лете слизат до покрива. Ръка да протегнеш. Ти? Твоята работа? Край на моята работа. Край? Ами да, край. Край. Ще живея на село с тебе. На село? Да, на село аз. Едно село. Една къща. Един Господ. Един мъж. Каква къща, какъв Господ? То къщата не е голяма, ама горната соба е празна. Ами да, ето чули. Какво ще правиш там? Ще ти раждам деца. Колеги, Виж какво правиш сега. и дай Боже да са близнаци. Дай Боже. Ти шегуваш ли се? Не, никак не се шегувам. Гледай го сега, мляска. Изгризало си земята като ябълка. Върдине, ти ме обичаш, нали? Неудобно е. Неудобно? Защо? Какво е той? Аз те обичам, Върдине, обичам те. Да избягаме, а? Да избягаме. Тралещи ли си, костенурче ли си? Диси? Но ти не си била там. Ти не знаеш. Там няма нищо. 200 души ще пасят пустош. Само едно небе. Твоята неща. Не ти ли я казвам, че двама души колкото повече се обичат, толкова по-голям става светът за тях. Ако много се обичат, техният свят става по-голям от Вселената. От Вселената? Да, от Вселената.
Вселената е безкрайна. Виж, ние ще се обичаме толкова много, ама толкова много, че твоята вселена ще бъде една тъмна, глуха провинция в нашия безкрайен светъл свят. Аз ще се качвам с тебе на покрива. И когато звездите слезнат ниско, ниско, ще се хванем за Млечния път и ще се люлеем под съзвездието на Касиопея. И в една и такава нощ ще зачена твоя наследник, който ще се разхожда по покривите на Юпитер. По покривите на Юпитер, Светла. Да избягаме. Моля, че се да избягаме. Сред звездите, сред травите, сред дърветата да избягаме. Аз знаеш ли, аз много обичам дърветата. Ей, чувай, виждаш ли? Никога не съм го казал. Обичам ги повече. Те са добри. Аз ги разбирам. Те се стремят все нагоре, хора. Повечето хора дори не поглеждат. И това, че ти сега, да, би било много хубаво. Виждаш ли, моля те, не моля те, да избягаме. Да избягаме, да, аз бих могъл. За мен светът е там горе. Никой не може да ми го отнеме където и да съм. Един човек тук ми стига. Ти, това свят е тук. Долу. На земята искам да кажа. Земята е долу, не? Не се обиждай. Не се обиждам. Няма за какво. Ти без този свят, без огромните градове, без хората, ти без, както аз, страхувам се. И аз. Защото в тези огромни градове има нещо ненормално, нечовешко, противоестествено. За това ставаме и такива. Какви? Ами такива. Ето да вземем Токио. 2 Българии натъпкани в един град. Как тъй 2 Българи? Кой ги натъпка? Никой. Сами. По 10, по 15 хиляди души в една къща. Цялата бяла слатина в една къща. Гледай ти какви чудеса! Какви чудеса! Отвратително е. Някой ти диша във врата. Един те настъпва, ти настъпваш някого, някой те блъска отляво, друг те блъска отдясно, миризма на пот, на бензин, милиони хора. А ти си сам, сякаш си в пустиня. Не в пустиня. В пустинята е по-добре. Там животно ще те срещне, ще се спре, ще се обърне, ще те погледне, ще те изяде. Но няма да те отмине, все едно си никой. Няма те. Как да ти няма? Ей, да. Еми да, ти ми казваш ейте. И аз ти казвам ейте. А кои са? Те са теб. Кои? Ами тези, онези милиони, кои? Никой. И ти за тях си никой. Да паднеш, няма кой да те вдигне. Ще те прекрачат и ще те отминат. Как тъй ще отминат? Човек си. Отминават, майко, отминават. Какво знаеш ти? Малки хора сме ни неуки. Човек си ти, а ние една къща, едно село, един Господ, един мъж. Значи оставаш, а утре ще видим. И какво каза на игуменката? Не го чувам и викам на игуменката. А пък го чувам, на която икона погледна, все не го виждам. И ми шушне. И аз не исках да го слушам. Но където и дойдех, той все подири ме и ме пита. Защо? Защо? Кой? Ти със студенчето, всеки с болката си. Чувам го аз, ама излъгах и ме пуснаха. Аз кого да излъжа? Връщам се веднъж в къщата, където живеехме с мексиканеца и намирам пари. Точно за един билет от България. То пак човек. И върна ли се? Както виждаш, върнах се. За брата до море, за Либе през море. Тъй ето, как няма да се върнеш. През много, много морето минах аз. Защо ли изобщо ти ги разказвам тия работи? Човек се пречиства, като си каже. Тъй ми рече мен е един писател. Аз писателите за той най-много ги уважавам. Те са умни, не са като поповите. Пуснеш радиоточката, писател, че говори. Гладко говори, сякаш по книга чете. Че то, нали, на глупака, каквото му на сърцето, той му на устата. Ама писателите не са тъй. Вижте тебе. Какъв писател съм аз? Той на мене каквото ми е на устата,
тъй, ама не е тъй. Чувам лани по радиоточката, писатели дошли в читалището и право при тях. Камен Калчев беше, Хайтов беше и Стефан Цанев даже беше. Сериозно? Той пък Стефан Цанев ми вика: бабо Сикуло, не се тревожи. И с нас писателите и също. И ние чуваме гласове. Ами кешки, викам, да ми го беше казал на времето, че да не бях онемяла. Как така си онемяла? Ами той има пита: как тъй си онемяла, бабо Сикуло, че как да не онемея? Знам ли какво да кажа или какво да не казвам? Че я пак на съд, я пак в манастира. Връщам се аз от манастира. Минавам през селото, срещат на хората. Питат на кое, как е, за манастира, за съда. Аз мълча. Дума не обела. 3 години мълча. Само тогава, като отидох да кажа на попа за цар Борис I, се изтървах. Ама той като ме сгони, аз пак лъкнах. 6 години още мълчах. 6 години? 6 и 3 та 9. Ко знаеш ти? Ами, Ти като се върна, намери ли го? кого? Студенчето, дет си му чувала гласа. Срещахме се една вечер. Беше с това другото момиче, дето после. Позаговорихме се, къде си, що си, как си. Поговорихме се на другия ден да се видим, ама аз не отидох. Що ма жена? И сигурно и той не е отишъл. Откъде знаеш? Дошъл е сигурно, казвам ти. Обичаш ли? Идва си, когато чакаш. Ей, ти как си се дошла? Каква обич след онази нощ? Каква обич? От мъка го е направил той. Мъката озверява човек. Ей, най-мъжен. Би ма, би и замина. Ама войната свърши. Един ден портата се отваря. Гледам мъжен. Герги. Че и мъжен е мъжен, ама с очила и куца. Едното му чело облепено с варак. Избили му окото, как са му го избили, те и не раздал. Ама за крака разправяше и се смееше. Атакувам, каза немците в Унгария край някакво село, кога усещам левия ми бутуш жвака. Като поглеждам, кръв са пени от бутуша и прилива. Чакала си го колко? 9 години. 9 години? Че какво са 9 години? И ти си била тогава на колко? Че като мътна колко? 22 годишна да съм била. До 30 и кусур го чаках. И се дойде. Значи на моите години си била. И през това време никой ли? Имаше един, ветеринарния, Бог да го прости. Вечер, като се стъмнеше, обикаляше край портата. Дебнеше ма: Сикуло, вика, не си погребвай жива живота, мъж ти няма да се върне. Ти, вика, къща имаш? Мен, вика, баща ми оставил каруца с 2 вола, за нас, вика, е цяла Америка. Децата ти, вика, като свой ще ги имам. Всичкото хубаво. Ама като си представих как бърка на кравите и на кобилите, ана магнас и го изпътих. Легнахме си с мъжа ми в горната соба, дет сега е празна, и му родих пак син. Ама не живее годинка. Умря. Види се, смъртта ми беше излязла още от мъжа. В утробата ми я вкара. С мъж от смърти, на който иди да ни лягаш, мен го знае. 7 години трябваше да мина, че да се пречисти от смъртта. Чак тогава се отихва родина. Значи на моите години, Че какво ти е на годините? Че то са най-хубавите години. И за баба ми си млада, и за майка ми си стара. Приличаме си с тебе ние по нещо, знаеш ли? Зато и да харесвам аз. И аз да те съм погребала. Истина. 2 нощи чаках да се събуди. Що ни каза? Казах ти. Каза, ама аз вещерица вяра. Има ли все лошото на човек да направи? Видях аз гроб в окото ти. За сина си го взех и се оплаших. Да ма скамени Господ дано. Друго ще родиш. Живото изравнява гроба на мъртвото. Друго ще родиш. Аз на моето го помня, лицето му, всичко му помня. Друг ще родиш. Не мога вече да раждам. Как не можеш? Ще родиш, ти казвам. От Бога ще го изпроси. На дявола корбан ще стои. По синовите нощя ще лази. Ще родиш, ти казвам. Небето ще продъня с клетви. Ще родиш. Когато се върнах от Мексико, Мълчи, смъртта да ни чуе, мълчи. аз обичах този човек. Знаеш, Защото дете си му раждала. когато се върнах от Мексико, никакъв смисъл не виждах в нищо. В мен е празно. Празно и голо. И светът край мен е празен. Една вечер се разхождах край един театър и тогава го видях. Не,
искаше друга надежда. Не надежда. Той оплождаше моята душа. И после той ми говореше, че изкуството не е история, за да свидетелства за времето. Нито е огледало, за да отразява действителността. Изкуството има само една мисия. Да спасява душите на хората. Да им извисява душите над полезното и необходимото, правейки ги хора. И в това е великото им безмислие. Но той беше болен човек. Умираше бавно и сигурно. И той знаеше това. Всеки знае, че ще умре. Но някак си не мислиш за това и ти се струва някак отвлечено. И когато знаеш срока си, се превръщаш в животно или както малцина, както него. Искаш да раздаде всичко. Всичко до края, което имаше в себе си. И той, и артиста, значи, излиза прах било, не като ми викаше: раздавай всичко си коло. Човек ли си? Раздавай. Тогава поисках да родя дете от него. Поне частица от този човек да премине в детето. Смъртта е вкарал в утробата ти той. Не плачи, грешница, не плачи. Когато загубих и двамата, се затворих и живях със сенките. Като луда. Гласът му ме преследваше навсякъде. Започнах да записвам всичко, за което ми беше говорил. Написах книга за него. Имах чувството, че го възкръсявам, че възкръсвам и аз. Да, боят, гладът в манастира, дето де. Нищо не. Най-голямата мъка е, когато е страх да кажеш това, което е на сърцето ти. Мен не ме беше страх. Да не можеш да го кажеш, то е все същото. Светата истина да не кажеш. Че кажеш ли, ще те сметнат за луд. Ния ли кажеш на себе си? Какво ще кажеш? Какво си казах ли? Трябва да се живее някак. Втори живот няма. Няма втори живот. Понеже знаех много езици, изпратиха ме кореспондент в чужбина. В Япония ли? Целият свят съм обиколила. За мен тук е края на света. Ейна, земята свършва. Нататък вода, значи нищо. И зад водата има земя, знаеш ли? А хора има ли? Има. Ще излезе много народ страда по тази земя. Много, много. Аз едно село знам. Шепа хора. От друг век съм аз, от други свят. От друг свят ти каза, мамо? Какъв свят? Ти добре, че дойде да те питам. Кога ще е сватбата, че да пазарим тъпана? То чалбажите са заети и ред се чака. Ще мине ли без тъпна? Как така сватба без тъпана? Същи помен, че правя булката. Охо, ма вие вече говорите с една уста още от два свята. Какви два свята? Един е света. От друг свят съм аз. Нали така чух? То той се казва, другия свят да даде Господ да почака Бог, внуците да отгледа. Не става дума за оня свята, за така наречените паралелни светове. Слушай сега. Какви светове? Паралелни тия, които са редо, как да ти обясня? Какво ще ми обясняваш? Ти много на слънце да ми стоиш, че тъй като гледам. Какво виждаш, като не гледаш така? Че какво да виждам? Така, през мене, виждаш ли? Как през тебе, да не си решето? Точно така. Решето. Човек прилича на решето, защото очите ни са несъвършени. Лъжат очите. Иначе можеш да гледаш през човека като през решето. Как да гледаш? Ето така. Не дей си. И какво виждаш? Какво виждам? Аз не виждам. Аз знам. Човек е много едро решето и в... Дали би да е съставен от атоми? Да, той е от водородният атом, са съставени и Луната и Земята. Така. Земята и Луната са един увеличен модел на водородният атом. И? Земята е ядрото, а Луната е електронът, който обикаля около Слънцето. И през това празно пространство между Земята и Луната не само се вижда, но могат да минат и
други тела. Може. И въобще човек прилича на космоса. Празните пространства в нас са много по-големи от плътната материя. Значи през нас може да се мине. Може да и. Как тъй може да се мине? Ами както между Земята и Луната, мама. Кой да мине? И друг човек. Ти чуваш се, какво приказваш, бе? В този момент през нас може би минават хора от други паралелни светове. Обитаваме си един друг. Съществуваме едновременно един друг. Минаваме един през друг. Нито се виждаме, нито се чуваме. Само понякога нещо като че не се чува. Чува ли се? Нещо така не се изчува, без да се докоснем и се разделяваме. В съня си видях, аз взех влака и право тук. Какво си видяла? Нещо тръгвам си аз. Минаваме един през друг и нито се виждаме, нито се чуваме. Само, че понякога, като че ли нещо ни се изчува и се разминаваме. Това е само една хипотеза. И се разминаваме. Хора от различни светове сме ние. Само, че не винаги се разминаваме, а удушаваме този, който е в нас. Или той ни удушава. Без да се докоснем. За какво говориш? Не те разбирам. Всъщност, какво общо има между нас? Как какво? Светла? Я стига. То моето пред твоето и нищо, бе. И аз виждах, на времето си де. Ама чак пък такви с ужаси решета. Защо ужаси? Тя не те разбира. Какво ужасно има в това? Ако искате, има едно смешно доказателство за решетъчната структура на материята. Ако вземем 100 грама ракия и смесим с 100 грама вода, какво мислите се получава? Кръстена ракия. Всеки кръчмар го прави. Кръстена, но не 200 грама, а по-малко. И аз стига си лъгал, ами иди да донесеш по една ракийца да пием за сватбата. Ама да не е кръстена, ни от оная благата. От коя? Абе каква да е ракия да е? От благата. Че тя нали се пие на сутринта след сватбата като... И аз стига. Ама има ли още тези обичаи, гайдара на покрива? Дивоти. Дивоти? Защо дивоти? Традиция. Във всяка традиция има някаква вечна истина. Нещо жестоко, но красиво, чисто. Същото. То винаги е било същото. Само, че не ни отърва. Свикнахме напред към традициите. Защото народът винаги е бил безмилостен към измамата. Защото и най-малката лъжа... Убива любовта. За любовта просто се подразбира. Става дума за... Господи. Господи. Ти си същият. Същият? Защо? Кой да съм? Остава да кажеш, че всяка тайна е нещо... Нещо мръсно, разбира се, че защо ще е тайна. И най-чистата истина е по-тъжна от... Стига! Стига, моля ти се. Аз ще ти кажа тъжната истина. Каква истина? Каква истина? И аз стига си трънкал, ами иди да донесеш ракийцата. Хайде, че тръгвам. Не ще тръгваме заедно утре. Без мен. Как без теб? Да. Сватба без бука. Защо? Сватба няма да има. Как тъй няма да има? Така няма да има. Защо, Светла? Защо? Стига с това. Защо? Моля ти се, стига, Господи. Господи. Цял живот ли ще ме преследва това? Защо, Господи? Сватба няма да има. Ами аз слушай, сине, по край време жената все още не ще тича да донесеш ракийцата. Що говориш, ще има жена? Сватба няма да има. Ти го знаеш. И за това дойде, нали? В една била попарила душата ти, гроб си видяла в окото ми. А не ги ти тези. Синът ти бил по покрива, ходил по земята, не стъпвал, ти от този свят, той от този свят. Аз? Кой е моя свят? Какъв е живот? Голям е живота ти, голям е. Грехотай да се оплакваш. Аз какво да кажа? Живота ми в шепа се побира. Едно раждане, едно кръщене, едно венчило, една смърт. Дей да бях живяла твоя живот аз. Съдба, пък и за кога. Четвъртото ми пътешествие ще е до оня свят. До гроба. А гроба е тесен и тъмен. Не е като твоя свят, широк и пълен с чудеса. Едно раждане, едно кръщене, едно венчило, една смърт.
Щом съм започнала да ти разкажа всичко до края. Не дей, мъчиш се като разказваш, не дей. Не. Трябва да знаеш истината. Трябва да я знаеш и ти, и сина ти. На него както щеш, на мен не дей. Не. Сега ще чуеш какво ще ти кажа. Мислиш, че съм живяла само с тия мъже? Лъжеш се. С много мъже живях. Много получи хора, хиляди. А ти си сам. От събота се превръщаш в живота. Един ден бързах за редакцията. Спирам едно такси. Накъде е? Пита шофьорът. Накъдето ще е удобно, казвам аз. Как така? Накъдето ще е удобно? За двама ни казвам. Закараме в един крайен квартал на София. Стига, не ми цапай ушите, моля да стига. Аз даже не знаех, че има и такива. Наоколо ти къщички с ковани и дъски, кал, кучета, мърсотия, кокошки, прасета. От калната пътека направо влизаш в стаята. Събуй си, вика, бутушите, да не караш. И хайде по-бързо, че таксиметър чапка. Чаршафите мръсни. Чаршафите, женски косми по тях. На жена ми са, вика. Да не мислиш. Нищо не мисля. Аз не съм дошла тук да мисля. И не знам дали кучетата го правят по-мръсно. Стига, жено, стига, на грехота е. Страшни сме ние шофьорите, нали? Ма и ти си страшна. Хайде, обличай се по-бързо, че жена ми се прибира по това време. Закараме до вкъщи. Валя 5 лева да си платя. Той ларш. Отхвърля ми ги. За удоволствието, вика. Аз не съм курва да ми плащаш. Ами каква си? Лъжеш! Грях ти на душата, лъжеш! Нарочно лъжеш! От сина ми бягаш ти, зато и ме лъжеш! От себе си бягам аз. Затова искам да се отвъргаля в най-голямата кала. Сама. За да няма илюзии, че някой друг е виновен. Иначе човек се съпротивлява. А кален от кал не се бои. И няма право да съди другите. Молих се. Мислех, че тялото ми е изгоряло, че душата ми е опустошена, че повече няма да мога да обичам. Тогава срещнах Варадин. Едно голямо дете, което ходи по покривите. Тръгнах с него. Мислех, че ще се откъсна от тази земя и ще тръгна по покривите. Тежък камък, сама за него. Втори път не мога да убия. Всеки човек е един свят. Колкото хора е обичал човек, толкова свят е бил. Ти тук ли си? Тук съм. Мои светове, да пием. За какво ще пием? Тръгвам си аз. Къде? Защо не дойдох, Господи, живота ми да обърка? Тръгвай ти. Все доброто мисля, все лошото излиза. Чакай. Какво стана? Какво се случи? Погледнете небето. Колко нищожни са пред великото мироздание всичките ни ежди тук на тази планетка. Една и съща земя живее, в един и същи свят, едно и също слънце ни свети. Нали сме частица от хармонията на Вселената? Защо при хората е хаос? И ако ние тук какви ще са хората от другите светове? Там няма никой. Къде? Пустош. Пустош. Ти от малък по покрива ходиш. По небето светове търсиш. Тя е от твоя свят. Твоето небе е тя грешница. Светица. Мен ме остави. Мрака съм аз. Тръгвам си. Раздавай. Всичко секло. Човек ли си? Раздавай.
Вещи раздавах аз. То е нищо. Ти душа си раздава. Силка, чакай, ела да вървим. Ние се обичаме, нали? Ще бъдем там, щастливи, по звездите, сред дърветата. Ти върви, моето момче. Къде да вървим? Аз вече съм била. Къде си била? Всичко това вече е било. Било е, моето момче. Страшно е било. Уморих се. Ти върви. Къде да вървим? По покривите. Подиграваш ли ми се? Може би искаш да разбереш цялата истина до край, за да си идеш, а? Страшната истина. Къде мислиш, че бях тази нощ? В никакъв Бургас не съм била. Тук, в хотела. Да. Беше тъмно и те видях, като се разхождаш. Не вярваш? С бармана. Бара. Яко момче. Нагло момче. Жените обичат такива мъже. Върху масите. Нямаш ли въображение? Върху масите, след мръсните чаши. Лъжеш! Може би. Считай, че съм го направила и си върви. Моят свят не е за теб. И аз няма да ти родя наследника, който ще се разхожда по покривите на Юпитера. Ти, че е момчето ми, настигни майка си. Свят е нейния свят. Но вратата му за мен е заключена. Тичай, настигни я. Ти все още можеш да се провреш през ключалката, тичай. Защото докато говорим тук, земята прелетя 200 000 километра, тичай. Търсих ангел, който да ме вдигне да полетя. Но всеки сам си е ангел. Аз земен ангел. Бивша птица. Пингвин. Крилете ми служат само за да пазя равновесие в покрива. До завоите ще стигна. Без да бързам ще стигна. Едно раждане